шампиона в тежка категория Студио Митко Касумов 4К. За най-красивите младоженци. Заповядайте, скъпи, мили, красиви младоженци, днеска е вашият ден, най-важният ден в живота. И настъпи най-сладката част сега. Заповядайте, скъпи младоженци, да разрежат вашата красива вкусна сватбена торта. Заповядайте. Колкото парченца разрешите от тортата, толкова деца ще имате. Аз пожелавам деца, колкото оркестъра на младото семейство, плюс операторите. Много момчета и момичета да имат. Повече момченце. Няма ли да опитате от тортата? Умолявам един сервитьор, нека да донесе една величка, ако може. Благодарим ти. Нашето братче винаги на помощ. Браво! И нека колкото е сладка тази торта, толкова да им е сладък живота на младото семейство. Браво, браво, браво! По-малко да се цапате, не по-много. Да не се изхаби грима на булката. Да. Така. А сега първо една сладка целувка, ако може. Браво! Младоженеца, заповядайте да отвори шампанското и да вдигнете една голяма, горчива, пелива на здравица. Браво на младоженеца! Браво!
сега младоженците може да кръстосат ръцете. Шампанското се пие до дъно. Браво на младоженица, много смело. Страхотни сте, невероятни сте, красиви сте. А сега искам да ви помоля да заповядате на дансика. За вас ще направим най-красивата балада. Вие ще изтанцувате и след това следва веселата част. Нали така, Рики? Мисля, че в ла беше, ако не греша. Sen akıllı senim, ben yorgun atam, bir yer bulalım. Dünyadan uzak, bir yer bulalım. Dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseldi. За Тюнса и Вити, за всички уважаеми гости на здраве! Ако може един микрофон за... Сядат тук на танцинга, след като аз почвам първия и след това да се нареждат един по един. Няма смисъл да се държим на опашка. Какво искаш ти? Давай. Моя брат, всеки го знае, Бепчо. Неговата жена подарява, давай мече, 100, 200, 250 и един поздрав. Подарявам 250 лева за моето семейство от все сърце. Бог да ги благослови живи и здрави, да са с една мъжка рожба. Да дава Господ все деца да има в тая хубава къща. Да гледа бабата от внуци, правнуци, да се радва. А сега искам да се участва тук на танцинка Бобчо Еврото. Бобчо Еврото и моя син Любчо Патрона да се участва тук на танцинка да играе.
ке около е журнала, кока ке Сашо, журната, бе. Не, дай журната. Дай им тука журната. Спокойно, само искам да има ред и дисциплина. Сашо, искам те на линия да не губим много време, за да може да задоволим всеки един. Дай! Ало, телефоните много сте бързи, бе! Целувал, айде! Стига си целувал! Халя са ме не целувкенго! Така. Аз гледам, ама гледай мене. Ама Лелю, много бързаш. Давай, моята Леля, камерата. Моята Леля. Така, моя братовчет Емин Ага, Емин Бей, подарява 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 500 лева подарява моя брат Емин Бей. Емин и Катя подариха 500 лева на своята братовчетка. Нека да са живи и здрави и един поздрав за моя брат. Специално отива за Англия. Всеки го знае, Шекери, песевента на времето. Кас! Моята фамилия, Гаго Джинс, да минем ние наред, за да може да пърнем по-бързо. Аз ще мина първия. Чакай, един лек, скромен, ще мине чичото, да го мога да го изпращам, че има курс, отива за Бургас. Айде, таксиметровджията, давай да ти видиме парите за Даша ти. Главният ти тук. Така, гледам моя чичо с моята Леля, с
лекотено Йорганче да завият се тая вечер. Много хубаво. Да. Така, един лекотенен Йорган, една жълтица и един пръстен са подарени от дядото Гърко за малкия Гърко. Нека да са живи и здрави и сега да броиме парите от бабата. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Музика за моя Чичо, таксиметровчията номер 1. Парите на таксито. Бяхме стигнали до 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500 лева. Подарява моя Чичо Гърко с моята леля Валя. Един лекотенен Йорган, една жълтица и един пръстен. И 1500 лева парична сума. Нека да са живи и здрави. Ти ще добавиш ли нещо за бащата? Да са живи, здрави, най-важното, защото Бог извърши много голями чудеса. Той ни е подарък от Господа. Това е. Айде да... Чакайте. Отдел те благословил ме джамутрец о патронос о Бохос. Ексиан дималава джамбазина. Тай ме лаше, че е патронка, отдел те благословили. Ме лаше младушецинене Гъркос. Матина, Бог да ги благослови и благодари на Бога, Бог че дари с една мъжка рожба, бремена една хата. Слава да бъде на нашия жив Бог. Бог да ги благослови. Така, дайте сега да направим още един хубав поздрав и да може да ги Чичо! За малкия наследник Гърко, където ще води най-голямото наследство. 20 къщи, 30 апартамента и 20 000 коли. И 10 перекури. Айде га, Хорхе! Ти си моето момче. Давай! Ещерея!
казах, аз минавам, сега отстъпих за болните. Айде да се преверят. Така, Гаго Джинс да се заемат. Първо аз ще мина като по-голям, айде, давайте. Айде, дай жено парите. Дай да бройме. Така, аз дарявам на моята братовчетка 100, 200, 300, 400, 500 лева дарявам на моята сестра, защото тя ми е сестра. Нека да ми е жива и здрава. Защото много уважавам моя, той не ми е зет бохо, той ми е приятел. Аз искам да поздравя на първо място младоженците с мъжка рожба, която да дойде още една и още една, само мъжки! Защото мъжките държат наследството и води поколението. Аз пожелавам само мъжкарлаци да имаш. Гърко! Айде, моето момче. Така, нещо за моето хубаво семейство тук, да направим едно леко. Русев! Така, продължаваме. Малко от тебе, малко от тебе. Дали се сърдите? Така, давайте. съм минал следващия наред. Велите си. Сега идва моя брат Величко, следващия братовчет, надуй се виката. О, брат ми, на. Чакай. Продължаваме. 100, 200, 300, 400, 500 лева подарява моя брат Величко Пастора. Нека да ми е жив и здрав. Подарява 500 лева на своята сестра.
Нека Бог да благослови младото семейство и нека Бог да им даде, вече е дал, но да го задържи за тази радост, която имат в сърцето си. Пожелаем тази радост да бъде в тяхното сърце, само ако може, къде е младоженикът, с една снимка и след това ще има поздрав за това, че бъдете благословени. Сашо има желание. Сега, моя брат най-малкия, Тошко, където го няма тук, много съжаляваме, ще го представят моите родители. Така, моя брат, най-малкият Тото, подарява на своята братовчетка 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева дарява. Нека да ми е жив и здрав. Сестрата му пожела да е жив и здрав. И моя баща с моята майка подариха 100 лева. Нека да ми са живи и здрави стената на Гаго Джинс. Главният, където има 8 мъжкарлаци. Човека с мъжкото поколение. Сега за моя брат отива една голяма поръчка и един хубав поздрав директно за Германия. Русев за Вели Манекена!
Гаго Джинс от нашата сестра Пепи и Васко. Пастор Васко, 100 евро идват от Пепи и Васко. Нека да са живи и здрави. Запредавай. Продължаваме с запрето. Семейството Арнаудови да заповядат на танцинга. Давайте, че нямам време. Така, запред ти си. 100, 200, 300, 400, 500. 500 лева дарява моя братовчет запрето на своята сестра. Нека да са живи и здрави. Ще желаеш ли? Да, искам да пожелавам на малото семейство на първо място Бог да ги благослови. И ние цялата фамилия благодарим на Господа, че Бог им дарил една прекрасна рожба. И вярваме, че Бог ще се грижи до последно време да се появи на бял свят. И вярваме, че е мъжко. Така, Бог да благослови нашата сестра и Бохо, и цялото ви семейство, цялото ви потомство. Едно. Микрофон.
Следващия, старите гледам, че се нагодиха. Нека да уважим по-старите, дядото и бабата да заповядат. Бай Коста! Ей, Арнаутови, давай, брой! Сестрата на Дуйса и Биката, моята братовчетка Чичика, подарява 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400. Момент. Сестрата подарява на своята сестра, на Дуйса и Биката, подарила 400 лева. Нека да е жива и здрава. И някакви други пари ли имаш? Нашето момче Сандо и Донка от Главиница, най-новия дом, подаряват 100 лева на младото семейство. Нека да са живи и здрави. Така, поздрав специално за моята сестра по нейното желание. Получават 10 точки Русев. Продължаваме с дядото и бабата. Ако обичате малко танцинга да се очисти. Тежкият човек минава Байкоста. Най-тежкия. Дядото на младоженците и бабата. Едни от най-чорбаджийските хора. Така, даряват един лекотенен юрган да убиват бебето. Да не е истина, че България е много студено. Гледаме нещо жълто. Джани! Айде, брат ми, Джани! Ела, че ти дойде реда, братко! Има нещо жълто, да видим бабата какво подарява. Чакай да видиме. Един пръстен от 10 грама за младоженика. И един пръстен за булката също от 8 грама. Нека да е жива и здрава бабата. Един лекотенен юрган, един пръстен от 10 грама за младоженика и един пръстен от 8 грама за булката. И сега да видим паричната сума. Айде, бабо, бърка. Пак ще изкарва. Полека, бабо. Идва Джани, идва, оправя гласа си. 100, 200, 250, 300, 350, 400,
450, 500. Музика иска бабата. Ей. Джани, тя е много тежка баба, да знаеш. Ще се оправиш с нея, че тя е кичекина, да знаеш, че разбира от музика. Тя е моята майка, където много знае. Бай Коста! Бъркай, бай Коста! Добре. Джани, получаваш 10 точки, брат ми. Специално от бабата. 10 лева за моите пъргави коне. Тя точно за конете, бе, братко. Къде си го разбрал? И така, Ние солия. са хората. Дай. Одно само за Бога. Името е Бога. Името Айде, Бого! е Марка. Името е Бога. Камаге, биамаге. Името е Бога. Името е Марка. Името Бога. Камаге, биамаге. Адигри, не, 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 о, те. Пак си пия и си ям, карам си бен бетон на самата. До мене е жената, тя ме вдига в небесата. Винаги съм бил на върха, да съм топ. Това ми е стила, папай, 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 папай. Винаги съм бил на върха, да съм топ, това ми е стила. Ако ви дразня, нашката роден, за Бога, брат ми, няма папай, папай, папай. Браво! Да гледаме. Още. Бяхме стигнали до 500 лева. 550, 600, Бохо. 650, Ой, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000, 1050, 1100, 1150, 1200, 1250, 1300, 1350, 1400, 1450, 1500 лева парична сума подарява бабата и дядото. Получава микрофона. Сега иска малкия Гунци и моя внук Никито и моя внук Гърко да дойдат тук да играт. Един хубав кючек, машина. Кючека машина. Един Гърко. Бохо има, няма друг Бохо. Друг Бохо няма да се роди като него. И да са живи и здрави младоженците, дето ще роди нашата булка мъжка рожбичка. Значи разбрахме да е жив и здрав Бохо, Стефчо. след това да е жив и здрава рожбата да излезе на бял свят. И сега разбрахме Ники и Гърко, един хубав кючек да играят. Те-де-те, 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 те-де-те. И не, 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 хо! Не, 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 не. И не, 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 но. И не, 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 не. Анди пари пещера, ясно. Султикера права ромале, о, бебе. Изпрати ми донке. Благодаря оркестъра. Благодаря. Така, дядото. Гледахме паричната сума на дядото. Охо. Следващия. Асене! Чакайте, не познавам момичето. Ще се запозная с него. Така,
Сестрата на Дуйса е биета и неговия зет Монка, неговата щерка ще ги представи, защото ги няма тука. Да видим. Алтъна и Монка 50, 100, 150, 150 евро дарява сестрата на Дуйса е биета и неговия зет. Нека да са живи и здрави. И от племенничката на Дуйса е биета, изпратени от Моника и Трайко, 50 евро. Нека да са живи и здрави, където се намират. Един хубав поздрав за това хубаво момиче, да може да играе и да се наслади. Не знам кой ще й направи хубавия поздрав. Какво да бъде? Кеманче? Тю чека пещера с цигулката. Ей, Мило. Ей, Мило. А, какво да спа? Sugar kendella Agama bari peştera Sugar kendella Agama целурум Охо! Браво! Видяхме момичето много добре играе. Нека да е жива и здрава със своите родители, където се намират. Така, следващата сестра на Дуйса Вията, нашия приятел Асен. Продължаваме. Сестрата на Дуйса е бията минава. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000. Продължаваме ли? Музика! Ама... Ти си човека, приятеля, музиката на твоята разположение. За новата булка, за най-красивата. Те пожалите тобут башта с лимоз. Албанска двойка.
И не, Taz godina buka, to godina ljuka, a idemo Asene za najnovata buka, Hareke mače. Ладно, 1500 лева подарява сестрата на Туи Саебията със своя съпруг Асен. Нека да са живи и здрави. А само ще помоля вие, искате да се влюбим ли ние с вас? Абе дайте на там малко бе. Ало, камерата. Абе момчета бе, дайте на там. Абе аз съм голям човек, малко ще помоля настрани, има голям танцик. Така, Асене, къде си бе? Ако има нещо да говориш, брат, заповядай. Добре. Чавален, ромален, дикен се е бойна калел беске момчамутро. Таймиче, принцеса е малаваки. Актали, реклама, къде дикен се е бойна калел. Девятка, Фадиес. Само унуко си мана. За Асен, за неговото семейство. За Асен, за неговото семейство. Като му пожелавам много любов, щастие и само късмет. Фадиес, колеги. Жената на моя живот, благодарен съм на Бог, че ти си моята жена и майка на моите деца. Жената на моя живот, благодарен съм на Бог, че ти си моята жена и майка на моите деца. Хайде! Само съвсем шо. Парите мои аз не жаля, не че искам аз да се хваля, но съм по живота. По милионна година ми е оборота, а на вас съм ви показал, още на старта съм ви размазал. Тука съм при шефа, от сутрин до вечер правим си кефа. Жената на моя живот, благодарен съм на Бог, че ти си моята снаха и майка на моите деца. Жената на моя живот, благодарен съм на Бог, че ти си моята жена. Гледам нещо има пари
Амади махала. Охо! Едни голями изпратени пари от Белгия, моя приятел Тън и неговата съпруга Дона подаряват 20, 40, 60, 80, 100 евро изпратени пари от моя приятел Тън. Нека да е жив и здрав там, където се намира в Белгия. Един поздрав за него да играят младежите. Гючека, белгийски. Това момиче ще Айде. играе. Това момиче ще играе Айде, заради него. Айде, момиченци, че ти Пещера, можеш. Гючека. Пещеря, хубавата лава. Давай! Яша Бохо! Така, искаме да са задоволени всеки един. Аха, имаме още 100 евро изпратени от далечната Германия, от Берджу и Дона от Железния град. За Берджу. Защото имаме много берджувци. Това са комшиите на Дуй Саебиите. Изпратени 100 евро. Нека да са живи и здрави. Така, още има нещо, Асен. Така, имаме изпратени пари също от племеничките на Дуй Саебията, Галабина и Рени. Бащата ще им представи парите. Първо минава Галабина. 20, 40, 60, 80, 100 евро изпратил. И втората щерка се казва Рени. Също бащата я представя. Така, 20, 40, 60, 80, 100 евро изпратени пари от Рени, племенничката на Дуй Саебията. Бъркай. Има един хубав поздрав. Нека да поздравим племеничките на Дуй Саебията и някой да ги представяме. Кечекината. Заповядай тая вечер. Живи здрав да е Асен със своите и деца. Получава 50 евро.
Su te quiera para Aqui o Сегири, о Сашо. Благодарим на оркестъра. И така продължаваме напред, както Така. казва Кобрат Пулев. Продължаваме напред. Продължаваме само напред, задна няма. Така. Има ли още някой да изчистиме терена, че трябва да очаква... Чакаме за Валенсия! Чакаме за Валенсия! Не може ти ще чакаш с твоята сестра. Нека да извърнем тия двамата и след това. Така. Моя колега Папето със своята съпруга Димитрия. Имаме едни изпратени пари далечната Испания от братовчеда на Дуиса Ебиката, Каини и Мича. Нека да видим 100 евро изпратени пари. Нека да са живи и здрави. Изпращаме им много поздрави, където се намират. Така, давайте да видим какво ще стане. Сашо, дай чупената кранлета. Където е, Сашо? Сашо, ще ни свършиш работа или не? Айде да те видя се. Давай. Братко, не си намерил точно къде трябва. Ти на те цяла нощ няма да може да спомня. Ще има да чака. Моя приятел, моя Адаш, моя колега и моя най-силен Папето минава. Братовчеда на Дуиса Ебиката. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 450, 500, 500 евро дарява братовчеда на Дуиса Ебиката. Папето със своето хубаво семейство. Има думата бабата Калинка. Подарявам 500 евро от все сърце на моя брат Бохо Патрона. Искам специален поздрав за човека без коментар, където не говори, а само действа. За моята берлинска стена
всяка майка тираджия не ражда. 100 пъти го казах това. Всеки човек с тир не може да се разправя. Всяка майка тираджия не ражда. Да ми е жив и здрав моя съпруг до 100 години, Бог да го благослови. Искам специален поздрав за моето семейство. Разбрахме, като моя приятел, тираджията няма, всяка майка тираджия не ражда. Нека да е жив и здрав и Бог да го благослови. Така също, тая братовчетка на Дуй Събията изпуснах, че си нямате. А сега, Русев, другата гайда. Сашо, ако може да измогнете, оправайте се. Защо да не играеш? Да, ще тупале. Те диката е най-капакя, майко. Така, продължаваме. Емо Белята. Братовчетката на Дуиса е виката. Ани и Емо. Емо патрона. Човека. Е Дивененския квартал. Продължаваме. Валенсия. 100. 200. 300, 400, 500 лева подарява братовчетката на своята сестра. Ще я нареча. Нека да са живи и здрави. Найка пене скачи. Мамиче, айде добре. Русев! Абе, ти знаеш ли ония кичек? От там фанаха, от другата страна прибраха. Пещерския брат.
Така, имаме още малко да превършим, да не дойдат полицаите, да остане моя братовчет, че има да дарява. Някъде той, Гаго, има да дарява 45 минути. Сега, чакай да изхвърлиме и Мишо. Мишо и моята сестра Маленка. Сестрата на Дуиса е виката. Малко терена да се изчисти, за да може да видим какво ще дарява. Русев, имаш желание, знам, мой приятелю. Знам, по-право, знам. Да си ми жив и здрав. Така. Да видим. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750 евро дарява моята сестра Маленка на своята сестра Дуиса Евиката. Има 20 точки също за музиката. Значи моята сестра, един момент, моята сестра Маленка подарила на своята сестра на Дуиса Евиката 750 евро. Нека да е жива и здрава със своето хубаво семейство. Sunte e boho skoro Браво, разбрахме да са живи здрави младоженците и тяхната роля. Айде сега за Мишо. E pare grastesa. Така. Aqui specijalno je bohoskoro pral, e romengoro najzuralo. E pare grastesa, e bohosa, e pare grastesa, e bohosa. Oh, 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 baby. Yasha, come on, Мощното БНВ е Мишоса. Само за Мишо най-мощното БНВ 730, широката лайсна. С жугарке лела, агама е Мишоса. С жугарке лела, агама е Мишоsa. Să jugar chelela, agama celoroma. Să jugar chelela, agama celoroma. O Mișo bețeală se cea mai casche, 5 euro. Oh, pe te vrudava, chiuce cada brutal japa. Хайде, Мишо! За най-мощното БМВ 735. Айде! И за най-силния шофьор. Завърти кола
Dolce и Габана. Само Мишо се са най-силната машина на времето. Мишо, царя на нощта. Мишо, лудна веселба. Мишо, започваме така. Мишо, така, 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 така. Хо! Така, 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 така. Така, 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 така. Така, така, така. Има още желаещи. Ебохоса. Така, продължаваме. Мишо, настрани. Първа част на банка. Симбад. Първа част на банка. Чакай, не бързай малко. Камерата. Така, това е момчето тук, където от днес нататък той е първа част на банка. Да знаете, той е човека, защото има яка и владее. Живи здрав да ми. Това е човека преди 20 години, който ма закара на Валенсия. Живи здрав да си, брат. Без книжка, без книжка. Без шофьорска книжка и един поздрав от мен е безплатен. Сега, брат, чакай да събирам парите. Чакай, бе, брат. Добре, бе, брат. Давай. Да, безплатно. Бързайте с парите. За най-бързия. Не вижда, че майката казва един специален поздрав. Колеги, Содиес. Не бързай. Специално за Симбад. За Симбад. Специално само за Симбад. Само за ефект, колеги. И за малкия цар Борис. Яша Симбаде. Яша ме пралесен. Яша е симпатесен. Ciddi saste. Yaşa Simbade. Yaşa şampiyone. Yaşa Simbade. Ciddi saste. Antibari Valencia. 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 Oh! Oh. Was de tu mare basta un pre che ci con te che le ai demo simpate surralea le scorrucciavo onai sciucarno oh baby. O papo su jugar quiere la acabar lo roma su jugar quiere la acabamos parlo Само за Симбад. Дай да събираме парите, да не остане някой без музика накрая. Па после, като има желание, ще ни направиш, бе, Джани. Жени винаги. Продължаваме с сестрата на Туиса и биката, най-малката. Зимбила. Зимбила, от нея очакваме най-малко 15 000 евро. 100, 200, 300, 400, 500 евро подарява най-малката сестра на Туиса и биката и моя приятел Симбад. Нека да са живи и здрави, понеже той обича много микрофоните, иска да допълни нещо. Аз няма какво да допълна. Сашо, къде си? Яла тука. За тези две кралици, моята гордост, за тези красиви дами, искам от Сашо един поздрав специално за тези дами, ключека част от мен. Айде, Мопра. Специално за кралиците на Валенсия. Много специално.
не сте доволни. Да се изчисти сега танцинга. Гледам, ако изпуснахме някой, ако някой закъснял, ако някой не можа да мине, да заповяда, събираме парите. Гаго, ти си. Почваме. Как ще броиш първо или ще играеш? Ако искаш, давай парите, докато не са дошли полицаите. 100, 200, 300, 400, 500. Музика! По неговото желание. Малката гайда, Сашо. Давай, приятелю. Ако може малко по-настранички така, имаме достатъчно терен за игране. Продължаваме. 500 евро до тук. С братя на Дуйса е биката. Да видим още. Давай, Гаго. 600, 700, 800, 900, 1000. Музика. Продължаваме напред. Джани, ти си, приятелю. Фадиес. На съдната до мене е жената. Тя ме вдига в небесата. Пак си пия и сия. Ходя си с Гаго на съдната. До мене е жената. Тя ме вдига в небесата. Винаги съм бил на върха. Да съм топ, това ни е стила. Ако ви дразня нашката от мен, за мене няма никакъв проблем. И без вас пак съм си аз. Пак съм на върха, вие първи клас. Там където спиране, аз давам газ. Виж къде си ти, а къде съм аз. Името е Гаго, името е Марка, името Гаго, Джова и Маянка, а дигни не. Гаго! Гаго! Само за Гаго, силата! О! Продължаваме.
Бяхме стигнали до 1000 евро. 1100. Давай, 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 ти си ги показал вече. 1200. 1300. Така, малко по-настрани, така, ако обичате. Може ли да ме снимаш целият ти в момента? Можеш ли? Така като ме гледаш? Джани, кажи му за голямите хора. Не, лъжеш. Назад дай, назад. Целия си, целия си. Значи, моя брат, снимай, Касимов, моя брат и братя на Дуйса и Биката подарил 1300 евро. Без ДДС. Без ДДС, без ограничение. Нека да е жив и здрав. И от тук нататък оркестъра, ако обича, Русев, Сашо, Джанито, моя приятел, искаме тук на терена, на червения килим. Но обаче ще ви помоля малко настрани. Много сме напред. От тук нататък все по неговото разположение. Като ще ви спира, спирате. Ако обича и колежката Славка. Славке, заповядай, ако обичаш, нека да се снимаш малко и ти. Един момент. Само момент. Аз искам да пожелавам на младото семейство Бог благословение върху цялото им потомство. Плод за пример. Бог да ги благослови. Дай Боже. Се радваме много дълги години. И дай Боже тази година мъжко, до година женско да има. Искам също да поздравя моята сестра, патронката. Дами и господа, тя е жена без думи. Без коментар. Тя е жена, винаги съм го казал. Вой си му домо, ме съм младотико. Нейните пари са моите пари. И моите са нейни. Очам утро, нека те е ловда. Акате, акате. Джамбас. Значи, дами и господа, искам да ви кажа, че този човек не ми е зет. Този човек ми е брат. Голям брат в живота, който ми е помогнал винаги. И аз съм винаги тук до него, неговата сила и неговата опора. Жив и здрав да е с неговото прекрасно семейство. Следващия музикален поздрав искам да бъде за тази желязна дама. Защото тази жена в Валенсия вика 24/7. Влага спира, тя не спира. Е така да бъдем двамата винаги. Напред и нагоре. Айде всички заедно. Няма да се спира. О, Гунци, теб те забравих, моето момче. Последен си остана. Скри се там зад палатката, а? Сега ще те прибера и твоите пари. Давайте, момчета, да слушаме и да превършваме. Железно роди си умеро безке. Животно дава ми душа дава леске. Дикла матке, дикла бекереске. Щастливо живи нава, благодарно блеске. Яша, железно роди делтелто. Милионери какерелто. Милионто, дешонелто. Сарбе беките аракелто. Железно роди делтелто. Милионери какерелto. Desenildo, desunildo, salve-me que te aragueldo. Kabasur na meromeske, kraleske. Kabasur na meromeske, kraleske. Cabazul na me România,
Любовя ке е граница ке. За железната лейди Яша майко. Железно ровни си умеро безке. По живото дала ми душа дала леске. Дикла манге, дикла бекереске. Щастливо живи на благодатно леске. Айде, Сашо! Само за железната лейди специално! Благодарим. И така продължаваме напред. Айде, аз съм шпикера. Ало, идвам! Да те замествам. Гунци! Следващия остава Гунци наред. Последния, сина на Туиса е бията и Туиса е биката. Така, искаме да съобщаваме нещо. Така. Бащата и майката на булката. Да, чичото на булката изпратени пари от Франция, 150 евро, нека да са живи и здрави, там където се намират и да са живи и здрави. Един хубав поздрав за този хубави хора. Значи, чичото на булката Дани! от Ивайлово. Продължаваме. О сърцес! Така, давайте, момчета, един поздрав. Айде, Гирко! Сега, продължаваме с следващите. Гунци, ти ли си наред? Така ли? Стегнали панталона? А да те видя сега. Така, сина на Туиса и бите, големия Гунци и Сашка, най-голямата им гордост, където им зарадва сърцата, сега той иска да дари на своите родители, понеже е голям син и си е отделен. Давай, Гунци, парата! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 лева дарява големия син на своите родители и на своя брат и на своята снаха. Нека да са живи и здрави. Човека машина, където не е спрял. Живи и здрави да са. Да са живи и здрави моите деца. Бог да ги благослови с една рожба, Гунци Сашка. Благодарим на Бога, че моя син Гърко му даде Бог. За Гуци, специално 530 за най-яката башина. За най-мощното БМВ, за Гуци, 530, широката лайсна. За Хикс петицата.
Makayakini romani Tequila baba e guziske Lele me praleske Să-i șocarchix șestița Frate la luguții Onai barbalo Hei! N-ai zuralo N-ai barbalo N-ai zuralo Samo za kuci Za najsilната mašina Za mašina na vremето Sunte che na prava così Menađanama Kik šestica Si bucu radi Ajdemo kuci Samo 530 За най-работливия мъж, който е номер едно, нека да бъде жив и здрав. На Гуци бедмето номер едно, оборотно шукарите дно. Айде му Гуци, зуранега, парвалега, айде права текелас. На Гуци фирмата номер едно, оборотна шукарите дна. Айде рублие, текелас, текелас, и барелоне тегарас. 530 коня, дерете, дерете, моя колата, да не говориме. Отново само за куцето. E buco scoruciavo così onai barbalo e rome goro tai le scuru pra o cârcos e rome goro nai bactalo ai de mugârcos Zurnanea, oh, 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 baby. I put love, schiuceca, pare sima pe parente. Le, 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 le. Oh!
Душманите, парите, да ти имат конете, буциске, гарко се, бебе. И не, хоу, не, Айде, Саша! Хоу! И секунди, за него е брат. Ела тука, ела. Ела. Айде, Мирчо. Ела тука, че ти липсва. Капитана на отбора, ако обича, заповяда. Косите ми победа. Заповядайте, скъпи, мили, красиви младоженци, днес е вашия ден, най-важният ден в живота. А ти похобе, зуралеяте, не знам си не, всяка майка Бого не ражда, а на шампионите Бого и угажда. Абелата Бого, абела, шикарida борори, и келела та Мирчо, келела, ми шикаридо но, абигрине Dudu moron, vaynine, adi Mirço, suraleya, adi grinele, lolo, ilalo, ilele, Teşekkür ederim. Ono специално от името на Бого, неговото семейство, пожелава на всички гости, които са го уважили, да бъдат живи и здрави. С ключека е богонска фамилия. Айде, Саша!
Шампиона в тежка категория Студио Митко Касъмов 4К.